Какви материали прави? Ей, материал. Цяло лято ще ми репортерката каза, приятна разходка из дебрите на забраните. Парламентаристите, които са любители на планинския въздух и на безсмъртието, издават забрана за цигарите. А всъщност, какво се оказва? Че има едни други хора, които не забраняват, обаче измислят електронната цигара, антитап таблетките. Факт е, че и те не са безсилни, но не става дума за бизнес. А че вместо аз съм срещу забраната и съм за това, за избора. Факт е обаче, че децата, съвременните, с които работим по програми, казват следното. Ние предпочитаме правила и сами почват да си пишат правилата, защото са толкова объркани и толкова динамични, че наистина имат нужда от някакви опори. Въпросът е на тези деца, кой ще им помогне повече, забраната или някакъв пример? Съзнанието, развитието на мислене. Азис или там произволна Златка, да кажа, че не пушат. Или Силвестър да си седе. Вие, ако сте родител или ако имате в бъдеще дете, ще си наблюдавате делничния говор пред детето. Той е изпълнен с императивни форми. Не прави това, и това е израз на любов. Измили си ръцете, и това е израз на бесилие. Той е забраната отчаяно желание да кажем не на нещо, което не може да спрем. Другия вариант е чрез развитие на мисленето, на съзнанието, познаване на психологическия профил, на изобщо на характеристиките на човешката индивидуалност, да стигнем до ситуация, в която детето само да избере или човека сам да избере това, което е обществено полезно и индивидуално. Забелязвам напоследък, че все пак шофьорите започнали да ми спират така на пешеходни пътеки, ма не знам дали по принцип го правят или само защото е, то телевизор реално спра. Попаднал си на хора просто. И стана тива ги аз за децата. Да, има много свестни хора в България. Аз лично познавам голяма част от тях. И... На пръстите се. Да. Не. Защо? Не. Има много свестни хора, които се правят на хулигани на улицата. Да, женчовци ли са българите, които не правят забранени неща? Не. Ясно, естествено. Кара, е не, много е готино да е забранено нещо. Какво не ви харесва на вас? Не, идеално си е. Защото всяка една забрана ограничава и пространството, и времето. Забраната ти дава възможности. Просто се нарушава. Всеки си ви смучи. Просто... Какви възможности дава забраната за тютюнопушенето? Изпразват се ресторантите и пивниците, хората стават асоциални пушачи, като се затварят към мамота крепост. Повече домашни партията, леглото е на една ръка разстояние. Да, така, наистина. Обаче веднага казваме, това е социално непрестижно. Къде отива публичността, къде отива... Ако си забрани работата в България, ще станат ли по-работливи българите? Само в България мога да се чуе, ао, здравей, какво правиш? Нищо работят. Добре. Има една особеност от човешката психика и знам, че ще ме подкрепите. Ето, детски пример. Не си представите, че държа лимон. Не си представите розов слон. Не пушете. За какво си мислите? Ето. За пушене, за розов слон? Има една много тънка особеност, но ще ни отнеме 2 часа до 2 часа и половина. Забранявам да ви звънят телефоните в предаването ни. Мира, гледай. В едно предаване съм ще извън на мокрото. Кой беше? Да не беше Мария? Не, по работа. Трябваше да вземеш, ние се чуваме. Може конферентна връзка да направим. Аз това се чудех сега. По улиците, като имаш нали, скъп джип, и може да спреш каквото си искаш, всички забрани падат. Ако отидеш в заведение с... забрата е на функция на властта. Ако отидеш в заведение с скъпа табакера, може ли си павка, защото кажеш, аз съм на тия. Жилото, забелязали сте от това, когато се спокова кола, даже нарочно седим с един приятел, само за кратко такъв експеримент, нарочно седим така. На светофара, вече е зелено, едно леко бип, бип, никой не те притеснява. Когато си някаква по-обикновена колица, да, защото забраната винаги е производна на властта. Властта въздава нормата. Естествено, докато има норма, ще е така. Децата взимат пример хората с джиповете, които потъпка забраните, а не от хорицата в градския транспорт. Мен малко това ме притеснява. Добре, повече до европейците или повече до овцете ни доближава стриктното спазване на всички правила? Може ли балканския синдром, който си го имаме тук на Балканите, той ни води нас. Ама вие с каква кола дойдохте всъщност? Личната си. Без синя лампа и без. Не, нямам. Спазвахте ли всички ограничения? Абсолютно. И мисля, че паркирах като не по средата на паркинга, ами до другите. И, да, но както виждате, забраните са ориентирани към човешки проявления слабости. Можете ли да кажете не на земетресенията? Можете ли да кажете не на природните явления? Тоест, забраната винаги се ориентира към нещо, което е преходно и което е смъртно, в крайна сметка. Има ли обратно зависимост? Забраната е просто смъртна и те са затова забраните, за да отпаднат след време. Твореца го съди вечността, времето, а не човешкия социум. Забраната е като един бич за хората, които гледат нали, по всякакъв начин да избягат от... Защо гледат да избягат от нея? Ами защото... Вместо да я спазват. Айде да видим сега от 1 юни какво ще стане с тази забрана за пушенето. Мен ми е много интересно. На практика да го видим. Може ли конкретно да ви кажа моето обобщение?
Ще цитирам любимия ми Дейвид Айк, който казва: това е част от съвременното управление в тази корпотокрация, която живеем. Създаваш проблем от нищото, раздухваш го и след това идва някой да го реши. Така че сега създадох един проблем от нищото. Защо не си остана смесения режим? Пак говорим за... Аз не съм пушач. Много рядко запалвам. Още едно доказателство, че забраните винаги идват след практическото развитие на действителността. Добре, когато опираме вече до точката, не са човек трябва ли да има избор или не трябва да има избор. Тоест, забрана не ти или дава. Избор. Забраната не ти дава избора. Абсолютно. А защо не ти дава забраната избора? Аз това не го разбрах. Как не ти дава забраната? Защото избор? Единственият избор е да нарушиш забраната като алтернатива. Идеално какво? Кой си? Тогава какъв е смисъл? Какъв е смисъл? Ама, какъв е смисъл? Да дразниш, да дразниш хората. Ама не, защо да дразниш хората? Какъв има ли обратна, е смисъл? Има ли обратна зависимост между интелигентността и неспазването на правилата? Зависи до каква степен е развита интелигентността, защото има разлика между интелигентност и интелект. Да, и нали? Говорим за колективния разум, нали? Той винаги е плод на една средностатистическа интелигентност. Ако говорим за индивидуалния лидерски творчески разум, тогава вече не говорим за забрани, а говорим за правда. Тоест един закон, свършвам, един закон, ако един закон, казвам го простичко, един закон, ако е под формата на забрана и руши живота, ограничавайки го, това вече не е истина. Един закон обаче, ако продължава и развива човека и мисленето и живота, това вече е правда. Тоест, това вече повече, е правда. Повече книга, това... по-малко сопа, така ли? Да... Еми, факт е, че книгата, ние сме толкова вече дислексични в прекия и, буква... и преносния смисъл на думата, че ние не разбираме от думи. Ние разбираме само преживяван опит. Значи, Еленко, имаме предизвикателство за тебе, като психолог да убедиш Силвестър да си седне на място. Седи си на място. Благодаря ти! А, те това си го бяха договорили, не е честно така. Не, според мен действа. Добре, чакай, искам нещо да кажа. Заключителни думи, да. Не, дошъл съм чак от София, трябва да кажа нещо. Да, Пловдив да рече. Вижте сега, тази забрана е в услуга на хората, които продават цигари. И на ресторантьорите и така нататък. Защото аз не съм имал интерес към цигарите, но с тази забрана сега ти се смятам да павкаме на хубаво навсякъде. И ето, виждате ли, хората, които си пушат, така ли, че си пушат. Но тези, които не пушат, ще пропушат, за да могат и те да попушат малко. Явно забраните помагат на българите да пропушат. Добре, ако ще има някакви забрани, не е ли най-добре да започне с образованието? Примерно да е забранено да си тъпи необразован. Да, забраним да мислиш. Мислите ли, че... Той без това е така, защото съвременната училищна система, пак ще цитирам Дейвид Айк, ни прави затворници на лявата половина. На полукълбото ни зубри с дубрича на информация ти пишеш чест, когато изплюваш. Да, но това е изоставаща норма. Това е изоставаща, защото диагностиката, която аз правя над 2000 деца, диагностицирани, голям процент от тях коригирани и то частично автокоригирани, доказват, нали, че дясно хемисферния план на развитие е актуален. Това е бъдещето. Забраняваме този разум. Дисфункцията става норма, а нормата е дисфункция. Самата власт вече се автокоригира. Закона за образованието последния, той допуска приобщаващото и подкрепящото образование. Той си признава, безсилен съм. Крайно време да забранят образованието. Приключваме този разговор. Сърдечни благодарности на нашите гости Еленко Ангелов и Стела Богомилова. И естествено благодарим и на Камен Петков и на Силвестър Силвестров.